И сега продължаваме един музикален подарък, специално лично и категорично. Започваме музикално-поздравителен концерт. Започваме от името на домовете специално за малото семейство с най-добри пожелания. Най-вече нека да са живи и здрави, да се обичат и да се разбират. Няма и да се задишат. Да направим нещо на остров, така малко да видим. Ценно, лекичко само. Оркестъра, заемете бойната позиция. И вие. Си вършва да... One, two, three, four.
музика на кълът бях хранил. Айде, живота много специална. И сега продължаваме само за младото семейство, за кумовете. С една куп. Да, цена ли? Той има много любими песни. Ти прости ми, ако си една звезда, само за младото семейство, за кумовете, за най-готвените кумове на Балканския полуостров. Поздравите звучат специално от всички гости, от всички приятели. Аплодисменти, моля, за младото семейство!
Продължаваме специално от всички гости. Имам, се извинявам, няма проблем. От най-големия брат, от Иво, най-големия. Специално за кумовете, за малко семейство, с едно изпълнение. Дубай. Айде малко. Оркестър! Не. Певиците тук искат платова! Супер. Айде.